Ето и момента да ви запозная по-отблизо с днешният ми учител, певецът Красимир Станев. Здравей, добре дошъл в български уроци. Здравей, благодаря. Ти си роден в село Неговановци, Видинско, а да. Пееш тракийски песни. Да. Защо? Ами, не веднъж съм казал, една случайност стана, след завършването ми на 8-ми клас, така допринесе за това нещо братът на моя дядо, който беше 15 години секретар на гимназията в Мадан. И при него пристига афиш за музикалното училище, а той се занимаваше и с оперно пеене, но самодейно. И каза, научаваш две песни набързо, заминаваш за Котел и така научих от две песни от репертуара на Кайч Каменов и се явих. Това първите песни ли, които си заявих? Първите сериозни, Соколи си високоли без безорна и чие това момиче, Хворвон. Но те са от Видинския край, разбира песни се, на Кайч Каменов. На 3 км от моето село и неговото родно Винарово. Защо обаче после запя тракийски песни и ние вече те знаем като тракийски певец? Ами защото първият ми учител... Кое те провокира? Първият ми учител в Котел беше покойният господин Колев. Учил съм се също и от другия голям певец, Иван Кремов, който е жив. Дай Боже да бъде певец, още, да, дълги години да е жив и здрав. И от него съм се учил. Възможно от мои съученици, от там, откъдето съм могъл да черпя, защото аз нищо не знаех тракийско. Том по том съм се учил, докато не ме чу вече големия учител за цял живот и духовен баща Йовчо Караиванов. И така почва съвсем сериозна подготовка.